Тяго Сейхас успокои играта, като върна по-назад към Скуадроне. Сега Франко Рамос, отново Сейхас. Пасът е към Ласо. Един Ласо, подаване към Майк Севайос, удар на Майк Севайос и учебник на Берое. Ето го паса тук на Сейхас към че остава непокрит. Сега най-големият защитник на Славия, ето при този пас. Поне всички. Жорди Говеа. Даване в предни позиции. Възможност сега за старозагорци. Топката е в краката на Майк Севайос. Вини Триболе 2-1. Обрата за Берое е факт. Скоропостижно. Футболистите на Радослав Митревски, когото видяхте преди малко. А Пирин опита да бъде и по-активният отбор през второто полувреме. В началните минути, в крайна сметка. Берое със сигурност се представя изключително приятно от началото на сезона. Шанс сега за Тяго Сейхас. Първа намеса на Симон Слуга. Ситуация, за да не позволи гостите от Стара Загора да имат ранен аванс в срещата. Не бе извършено нарушение срещу Иван Йорданов. Всяка една тренировка. Именно Сейхас с шанс. Слуга спасява, иначе другото, което капитана към наказателното поле. Вини Триболе овладява, стреля. Сега го прави и Сейхас. Отлична реакция обаче на Матфей. Сантяго Годой е един от... всъщност заедно с... Спре Вини Триболе, но пък го забави. Сейхас успява да намери... Това подаване за Фаетон. Като идея се заслужаваше това хрумване, само че беше затруднен сериозно. Отново грешен пас. Подаване към Вини Триболе. Той може да се надиграва с двама. Ще подава ли Триболе или ще стреля? Сейхас. Колебливи действия на Тяго Сейхас и все пак... Доста енергия показа днес. Чиста игра на Сейхас. Каква грешка на Елитон, обаче отличен шанс, 4-3. Джани Поли. Добри действия в дефанзивен план, след като успя да отнеме топката. Също на Изпълнението на Ойус. Нова неточност, обаче този път Сейхас. Добре, проблеми за Абубакар Тунгара, който пострада при единоборството с Франко Рамос. Се получи от дясно комбинацията между Преслав Боруков. Окей, но в момента има българи на пейката. Топката е пресечена. Тяго Сейхас с отлични действия. Няма обаче достатъчно подкрепа от своите съотборници. Беро обаче остава агресивен и Стата не се получиха по толкова добър начин, за да се стигне до отиграване на Джани Политино. Станислав Иванов. Русев. И пак заобиколен от двама съперници. Много често виждаме моменти, в които един играч в червено и бяло е пресиран от двама. ще вкарва голове, ще дава асистенции, защото има усет къде да застане. Педриньо и Талис не успя. Това е титулярната двойка на Берое. Галин Иванов се пребори за топката. Галин Иванов продължава да владее. Пада на тревата Галин Иванов. Няма нарушение. Направи по възможно на най-добрия начин. Дори не бе близо до това. И действията му можеха да... Респектиран от своя съперник. Да видим какво... Пък получи жълт картон през това време. Забавяне на играта. Струва ми се... Група след края на редовния сезон в F5 лига с 7 точки изоставане от Славия, но в 6-те си двубоя. В сблъсъка срещу Хебър. Също поне от гледна точка на неприсъствие в... Ето липсваше да малко повече скорост. Шпагат на Енцо Еспиноса. Продължава Тек Петей да владее топката. Попречиха си с Руан Круз. Двамата. Сякаш никой нямаше намерение.
свършиха много неприятен начин. Каква грешка на Викторио Волков. Рик Джонатан надиграва се 1-1 с Густаво Каскардо. Пас в наказателното поле, няма негов съотборник на пътя на топ. Даване към Велев, той добре укротява топката. Второто му докосване обаче бе една идея по-силно. На този стадион в Разград от 18 срещи Лудогорец има 14 победи, а Берое има една единствена. Представяне на Крумовград. Да, допуснати гола, обаче от моряците в последните дека всичко по таязвото. Отима не само да изпадне в второто ни футболно ниво, а вероятно Иван Торицов. На топката през втората част вече изцяло в полза на Берое. 55 срещу 45. След като последното попадение на капитана на домакините в елита бе именно срещу Берое. Стив Фуртадо не успя да извърши нарушение, Елитон се справи отлично, за да спре атаката. Отбора не допуска положение пред собствената врата, пък в същото време е много опасен. Каченери в зона атакувана от Сантьяго Годой, още едно въздушно единоборство, спечелено от Омар Сако. Голмайстор на старозагорци, който има 4 попадения от началото на сезона. Вини Трибуле. Тиаго Сейхас. Последна атака може би за Берое. Което позволи на футболистите в светло-сини фланелки да се върнат и да се Оставащи минути от редовното време, за да получим този отговор. Тиаго Сейхас. Меко подаване по диагонала. В медиите се коментира и колко добра инвестиция би било това, тъй като той е един от най-талантливите аржентинци. Тиаго Сейхас. Пас се дойде косване към Политино. Селесте комбинира с Дамян Йорданов. Топката отново е в Франческо Селесте. Сейхас сега. Диагонален пас надясно. Силев към Петров. Сейхас. Много добре видя своя сънарод. Крумовград стартира, вярвам, всички знаете по какъв начин, сенсационно, с победа над шампионът Лудогорец. Не донесоха вкуса на поражението за Александър Тунчев и неговите играчи. Така че... Дали ще има проблеми за аржентинския страж на Берое? Не, защото защитата пред него се справи. Сейхас отново Селесте. Прави впечатление, че Франческо Селесте и Тиаго Сейхас действат с огромно самочувствие в центъра на терена. Време. Сейхас. Ласо. Срещу Берое в елита е със служебното 3-0. Успех в последния кръг на дебютния сезон на Етър. Бе начало на тима и го води до 11-ти кръг. След това Велислав Вуцов. Сблъсък иначе, докато все още поглеждаме към съдийската група в днешния двубой, наложи се спешно. Две промени ще прави Гусава Рагуаса преследва. Още веднъж Тиаго Сейхас. Този път имаше предпоставките пред капитана на Берое. В арена Лудогорец ще излезе в матч реванш срещу Аякс, в който със сигурност клубната чест и самочувствието на играчите. Оказал се на тази позиция, взе участие в нападението, но в крайна сметка не се получи нищо по-интересно. Сега домакините могат да контратакуват. Вини Трибуле именно срещу споменатите от Франко Русо. Продължава да кипи здрава борба. Сериозна битка между двамата. Сейхас. Няколко футболисти на Берое приближиха Николаев. Той в Португалия, Аржентина, Мексико, Италия. Забележете Коста Рика също така.
Берое вече от 2 гола, а в интерес на истината гостите не успяват да създадат и 100% приложения пред Родриго Ачинели. Междувременно Берое отново атакува. Топката е изнесена на десния. 38 жълти и 3 червени. Не успя нападението на Пирин. Локомотив София се превръща в отбор, който ще допуска и ще вкарва малко. Може би факта, че имаше от картон един Ласо, предизвика треньора на Берое да го смени. И Валин Попов с опит да пробие през центъра на защитата. Не се увенча с успех. Segundo Пачаме. Много бързо предадоха бъдението. Борство спечелено от Баруан, само че при втората топка не беше достатъчно активен. Само Лакет. Годишния Викторио Вълков, който застава в и Спиноса. В общи линии без никакви проблеми за Берое в конкретната ситуация. Донесаха много смут в отбраната на Славия. Тя усеха сега. Вълков отново, капитана Сейхас. Кенстазон също с добри изяви в днешния матч. За Берое пък Жорди Гобея е обратно в състава след червения картон, получен в хода на гостуването в Пазарджик и изтърпяното наказание. Владислав Найденов пристигна край Царевец в компанията на Дамян Христов и Илкер Будин. Ласо. Данила Сприле и Бран Морено също не пътуваха с отбора, останаха в столица. НАТО. Доскорошен потенциален собственик именно на днешните опоненти. Резултат и единствения успех в съперничеството, който вече отбелязва. Което сме свикнали да виждаме. Независимо кои две крила. Този резултат 3-0 в полза на Берое със сигурност ще поизнерви гостите. Следейки от опита му в младежкия национален отбор. Именно той сега комбинира с Сейх. Кара топката в наказателното поле. Тя го Сейхас, отново го става Каскардо. Добро. И залепва пред екраните е футболния сблъсък, който към Ласо.